24 моба. Ще изиграем 5 мача в head-to-head. Сега отиваме. А и същото ви кажа, че ще играем също и в Шампионската лига мачове, защото там се пази с по-силни оверал и така по-интересно малко да стане. Значи, всъщност 6 мача, защото 3 тук и 3 там. Добре, 6 мача ще бъдат. И ето го мой отбор. Това е неговия 90 обрат. Виждаме, че има добри карти. 94 май му беше най-силната, така видях. И сега почваме. Дълго жота. Измешква. Обръща се. И го бутат. И това е фаул. Сега дъното. И хубав шут беше. Ще има слаб. И Терщеген така го спаси. Ама не яхва. Това малко беше за фаул. Ама каквото се прави FIFA хора. Сега виждаме, че се опитват да направят атака, ама ние си стоим на защита. Браво, Джоан Кансело и Левандовски губи топката. И Боби Чарлтън. Уау! Диого Жота какво да прави? Доста се бута. Отборът му. Не лъжа. Хубаво спасение на Алисон. И Стоичков, легендата на българския футбол, Христо Стоичков. Сега Никол Суле за малко. И Христо Стоичков, звездата на България. Звездата на футбол, на българския футбол. Христо Стоичков отбелязва гол в 44-та минута. Какъв хубав гол на Христо Стоичков. Направо е легенда на футбол Христо Стоичков. И свършва първото полувреме. И опитват се да направят атака. Ама им взимаме. И за малко. Ама Одегард се на Джоан Кансело. И сега Малдини не успя, ама Марчезано успя. И какво? Той има Серхио Рамос, Грилиш, Де Бройн. Ама Малдини взима топката. Легендата на Милан. Даже легенда на футболът. От Малдини. Май втория най-добър защитник в историята на футбола. А на първо е Франц Бекенбауър. И той я изкарва в тъч. Не без диска, нарочно. То се видя.
и дължата губи топката. Искат да смена Левандовски. Добре, малко се измолил, така че окей, ще го смена с Пушкаш. То даже май това ми е единство. И Левандовски ще Какъв беше той шут сега, хора? Аз натиснах просто шут. Какво беше това, хора? Той съм нещо дигнал без да искал. И... Уау, за малко! И Пушкаш няма да има време да направо да играеш с топката, защото свърши матча с победа за нас от гол на Христо Стоичков. И слабо, че Мохамед Салах не беше вкарал. Хей сега, защото беше голям шанс и беше на празна врата. Ама от ъгъл. Добре, още 2 мача. Тук в хед-то-хед и след това дали в Шампионската лига бодът. Добре, 92 атака, 92 мидфилдър, 92 дефендинг. Всичко е по-добър от мен, само че не е на дефендинг, защото сме на равно. Ето го нашия легендарен отбор с легендата Христо Стоичков, Марчезано, Малдини и така. И Левандовски. Хубав скил беше това да Винисиус Джуниор, който е от Реал Мадрид, за жалост. Враговете на Барселона. Както знаете, че аз съм фен на Барселона. Или ако сега разбирате, супер. И не можем да спрем Винисиус Джуниор, хора. Какво е това? Не. Чувствам се, че ще вкарат. Не, факт. Хора, какъв беше този гол? Хаверс спря шутът на Киеза и той просто се обърна и литна се едно каратист. What? Хора, как? Ама, какво да се прави FIFA? Опа, дадох лош пас без да искам. И Винисиус Джуниор не може да бъде спрян, хора, ама сега правят атака и не повкарва. Ле, водят ни с 2-0, хора, какво става? Може сега играчът на матча е Хаверс, защото вкара и да прави асистенция. Ама ще се опитам да ги обърнем. Левандовски не успя да хване топката. Хора, пишете в коментарите кой на вас ви е любимия футболен отбор. На мен знаете, че ми е Барселона, от сега знаете, а любимия български ми е Лудогорец. Много добре играят. И също победиха Левски 5-1.
много голяма победа и то неочаквано. Сега свърши първото по време и почва второто. И то е наша топка. И Де Бройн губи топката. И хора, не можем да спрем тази атака. А миналия матч ни беше много по-лесно. То бяхме срещу един друг. Ама този е много по-добър. Жалост. Леле, моля, какви пасове си даме, хора. Ние просто не можем да спащам този матч. Са малко, ама в ръцете няма ли зон. И това е лесно за вратарта. Го спаси. Ама има случаи на вратали, които ги пропускат без да искат. И това малко май беше за фал. Така мисля. И Боби Чарлтън за малко да вкара. Ама с присъедин да Боно. Тъпшоп. Левандовски какво се хвърли? Как се хвърли? Леле, мале. Аз не съм го накарал даже да се хвърли. Какво стана? Боже мой. Какво хвърляне от страна на Робърт? Какъв беше този пас сега? Браво, Христо! Нищо. Подявайте този матч. Виждам, че ще загубим до 100%, защото не ни остана време. Пауършот беше това. Малдини легендата спаси. Извинете. И какво? Толкова неочаквано. Хавърдж пак вкарва хора. Какъв е този матч? Просто не мога да повярвам. 3-0 хора ще ни победат. Не хора. Това просто не мога да го повярвам. Боже. Добре, това не е последния матч в head-to-head. Имаме сега една победа, една загуба и сега ще видим. Дали ще победим или ще загубим или ще завършим да равно. Леле, мале, какъв отбор! 98 Еринг Холанд. Боже, хора. Боже. Лошо. Как не е наша топка? Добре, браво. Окей. Не бе! Как толкова бърз, Лад? Беше по-бърз, па нещо го настигнаха. Нещо се умолия. Добър пас по земя. Добър пас на Робърт Левандовски. Сега ще бъде ли това гол? Ама хващане на Ян Облак.
Хванаха топката. И Холанд. Как 98 хора? Как толкова бързо, как толкова много добри играчи имат? Аз още събирам джеймове, за да отворя пакет за 15 000, защото приятелите ми имат толкова добри играчи и ми кажат, че те са ги отворили от пакета за 15 000. И аз сега се опитвам. Аз не знам те как са ги намерили тези джемове. Аз не играя след тях. Аз играя с тях. От кога те са си я записали и аз тогава играя. Какво? Не хора, това ще бъде глупа атака, айде стига. Не. Не, какъв беше този пас? Кажи ми. Исках да пасна напреде, а не много слабо напреде. Просто нямам дума. Уй, хубав пас на Боби Чарлтън. Ама Сели Хилаус взима на Робърт Левандовски и сега правят така лошо. О, не. И гол! Хора, какво става? Да бързо им покараме, че стягам се. Не, всъщност май не се стягам, защото аз май толкова си мога в FIFA Mobile. Браво. Дай Стичков. Не! Човека, хора, аз си помислих, че това е гол. Ама горда града. Не, толкова малко ни отделя. Не, хора, айде стига. Как? Карва в 69-та минута. А този другия играч кога вкара? Пишете долу в коментарите, защото аз не видях. Ще видя на повторението. Сега явно в моя отбор ще се прави промени. Окоча ще смени Боби Чарлтън. Той е доста изборен. И Левандовски ще вкара ли? Какво? Какъв е то? Не, хора, това не беше излязло. Айде стига. Не, хора, то FIFA просто не е честна. Не! Какъв е този вратар, хора? Какъв е? What? За малко. Хора. Не, губим. Не. Не. Хора, как ги пропуснахме тези шансове? Това е просто това е просто извънземен вратар. Сега отивам при Шампионската лига. Ето тук. Защото така аз един път играх и ми се падаха много по-силни. И един път ми се падна 101 овъраут. Наистина не се шегувам. И ме победи с 3-1 или с 3-2. Ето вижте. Гледайте. 95 атака, 94 мидфилдинг, 93 дефендинг.
Да всичко е по-добър от мене. Аз не знам колко ще му е овералта. 95 хора. What? Какви са тези карти? 97. Хари Кейн? Какво? Леле, моля. Хора, ако вкарам го, дайте лайк на това видео, че просто това нямате е възможно. Абе, що съм вкарвал на 101 овeraut? Това означава, че може и да му вкарам, мисля, че. Ама то не зависи чак толкова от Бора. Зависи от Бора. Да, той ми вкара. Ама също и зависи той как играе. То аз мога да имам много добър отбор. Ама само, че не мога да играе. О, боже, не знам колко ще завърша. Ще завърши мача, извинете. Той винаги намира играч, който е свободен. Казах ви, че тук на Шампионската лига е по-трудно. Затова... ама това не е досма, нали? Не е досма, слава Богу. Че иначе понякога дава доспи за това и... Аз се очудвам защо. Ама хора, тази FIFA по-лесно се спасяват доспите. И какъв прекрасен гол на Христо Стоичков! Какъв прекрасен гол! Ето хора, лайкнете това видео. Ако се абонирате, ще се опитам даже и да спечеля. Ето. Едно харесване, един гол. Един път абониране, победа и така ще ми дадете късмет. Ама ще се опитам да първо. И сега взеха топката на Христо Стоичков. Добре, взехме топката и я губим веднага на секундата почти. Добре. Добре, наша топка, което е... Добре. Ама правят атака по дяволите. Леле. Добре, взимаме топката. И сега се опитваме да я загубим и да вкараме гол. Трябваше малко по-напред, ама може би ще бъде засада. Така че...
Брат атака. Гледамта не ми вкарат и след това аз ще им вкарам. Добре, хващам топката, ама на къде я паскам? И разбира се, че така ще я загубя, но я хващам пак. Не с ръце, а с крака. И сега. За малко. Трябваше просто. И свършва матча 1-1. Може да скача, това е много добре, защото 95 overall. Да завършим да равно. Но това е лао направо. И сега получавам пакет. То не са ми тук важни пакетите, са ми е важно победата. Сега ще видим срещу кой ще се падна, срещу колко оварант също. И леле мане, о не, пак ли? Боже мой, 97 мидфилдинг, 96 атака и 93 дефендинг. Каквото? Не хора! Хора, това е прекрасен отбор. Това е много добър отбор, хора. Аз тук трябва да играя. И аз съм най-добрият играч на EFC 24 моба. И то пак може да не го победа. Добре. Май той не играе чак толкова трудно, но има много добър отбор. А всъщност, може би играе по-добре от мен, даже много по-добре. И дължата. О, за малко! Ама спасение. Не, изам колко близко беше. Аз винаги така си изваждам вратаря и понякога го вкарат, понякога пропускат или не оцелват вратата, както сега. О, браво, жалко село. Леле, какъв пропуск на хора! Какъв пропуск! Този май ми е по-лесен от предишния. Леле. Добре. Той ме има повече легенди, отколкото футболисти, които още играят. Какво? Хора, винаги свършва по времето на атаката ми. А то всяка атака е нужна. Защото може някак си да стане гол. Ама за FIFA явно не е така. За FIFA е важно да ложат и да взимат пари явно. Иди, Натале, не вкарва.
от хубавото спасение на Алисон. И аз имам Алисон. Ама те ми вкарат никой вратар в EFC 24 Mobile не би го спасил това. Това беше много силен шут. И то жал ще могат да го спасат. И сега! О! Левандовски! Левандовски! Ще вкара ли? Вкарва! Левандовски вкарва в 69-та минута! Гол! Гол на Роберт Левандовски! Какъв красив гол на поляка! Пропускава, то като отиде зад враталя и враталя ли отиде зад Роберт Левандовски, отиде си на мястото, ама Левандовски му вкара. Той съперник ми е по-лесен от предишния, казвам ви. Някак си така учувствам, ама... О, защо ми пасна да бе? Оф. Не, какво беше това поемане с Боби? Не! О, трябваше по-рано. Подявалите. Хора, като свърши този мач, остава още един. Леле, как толкова бързо минават. 4 минути добавено време. Оф, опасно е. О! Yes! Свърши мача. Добре, 97 обрат на равно. Това е много добре. Беше много красив гол на Роберт Левандовски. Извинете. Просто се задавя много лесно. О, не, хора. 98 атака, 97 мидфилдинг и 96 дефендинг. Не, хора. Този какъв е? 100 варалта ли? Ако е 100 варалта, аз мисля, че трябва тук да се предава. 90... Хора, какъв... Леле, Мара, какъв беше този отбор? Боже мой, ако го победа... Искам да се абонирате за канала ми. Ако победа, се абонирате за канала. Ако направя равенство, харесайте това видео. А ако загуба, нищо не правете. Браво, Алисон. Той две ли беше Роналдо да вземе, защото беше някъде към 100. Така бях видял. Yes! Горда града! Yes! Добре. Деброй.
Дечков. Какво? Какво? Къде беше този пас, хора? Къде беше? Това FIFA го направиха. Или EA Sports. Това е едно и също май. Всъщност ще. EA Sports са компания, FIFA са игра. Ама, какво беше това? Трябва доста да пазим зимна защита, че са много добри нападателите също. И защитниците, а също и мидфилдърите, така че всеки е добър. Така че трябва да пазим всичко. На цената на живота. Yes! Май правя повече атаки от него, не знам. Аз така мисля. И повече взимам топката. Така ми. Или наравно, не знам. О, той ще пасне до там, да. Сега почва второто полувреме. Кистичков. Не падаме добре. Ама взимат ни топката. Не, това май е гол, хора. Yes, засада! Айде! Айде, да го е яд! Да го е яд, yes! Да го е яд! Не, това е гол, хора. Аз направих грешка, че си избера дух вратаря. А каква е тази дупка? Или коридор, както се нарича? Какъв беше този коридор? Защо нямаше защитник? Сам Никола Соле, който седеше пред вратаря. Или до вратаря, все едно. Почти едно и също. Ама това май е загуба. Да, загуба е. Еми, хора. Не успяваме да го победим. Значи, топката я скарва в точето, той бие точа и свършва мача и това е. Да. Еми, каквото направя, не знам. Не успях да го победа. За жалост. Еми, добре, хора. Айде, чао. И ако искате още един епизод, коментирайте, харесайте видеото и се абонирайте с камбанката. И добре,
Довиждане, приятели!